Отдавна с вас не сме готвили, затова днешното видео ще е точно такова. С вас ще приготвим нещо, което за мен е някакси много описващо февруари месец, понеже основните съставки ще са шоколад и ягоди. Нещо, което, не знам, като ми кажеш февруари и любов, си мисля за шоколад, ягоди и вино. Така че се надявам да ви хареса тази рецепта и да я споделите с хората, които обичате. Защото мисля, че всеки ще се зарадва на една торта. Приятно гледане! Започваме като изкараме маслото и яйцата от хладилника, за да бъдат на стайна температура. След което пускаме фурната на 180 градуса да се загрява. Сега в голяма купа ще пресеем 220 грама брашно. Аз ще използвам типово брашно, но вие може да използвате и нормално бяло брашно. И така по същия начин пресяваме и 125 грама какао. Към сухите съставки добавяме и 400 грама кафява захар. Добавяме още и бак пулвера и содата за хляб по лъжичка и половина. И последното, което ни остава от сухите съставки да добавим, е пак лъжичка и половина хималайска сол. Понеже ми е електрическа солницата, първо я слагам в ръка. Разбъркваме тази смес от сухите съставки. И вече мокрите съставки, които са, пак напомням, 3 яйца. Трябва ни и една чаша горещо експресо. Трябва ни една чаша горещо еспресо. Три яйца, 245 грама кисело мляко, половин чаша зехтин, зехтина, една чайна лъжичка ванилов екстракт. Ако имате истинска ванилия, ще е още по-добре. И чаша вряло еспресо. И разбъркваме с дървена лъжица.
когато сме стъви за прилича на какаов крем, взимате си формата, в която ще печем тортата и слагате само на дъното хартия за печене, а отстрани намазвате с масло. Тук кой по-хубаво успял? Толкова. Моето масло е гъха и затова се намира в такъв странен буркан. За който не знае, гъха и е пречистено масло. След като сме намазали с масло и сме сложили хартията, изливаме сместа в формата за печене. Сместа е готова, слагаме във фурната, която е предварително загряна на 180 градуса. Слагаме блатовете за 50 минути, като наблюдаваме да не загори горния блат. Даже може да сложим отгоре или фолио, или може да се сложи още един пласт хартия за печене. Като аз може би ще избера да я наблюдавам и да сложа фолио. Ще хартия. И така за крема ще ни трябва 125 грама какао, заквасена сметана, кисело мляко, 340 грама масло, в моя случай е ГХИ, пудра захар, която за предпочитане е кафява, но в магазина нямаше и затова ще използвам бяла. И също така конфитюр от ягоди, който най-добре е да е само от плодове без добавена захар. А, и за допълнително настроение ще сложа малко амарето. Разбиването на крема за тортата аз ще използвам помощта на кухненския робот, но вие може да го направите мачкайки какаото и маслото с ръце или отново използвайки дървена лъжица. Вече и блата ни е готов. Затова взимаме си ръкавички и задължително слагаме нещо спазно на плота, защото преди време аз не сложих и се отбеляза тенджерата. Внимавайте с формата също така да не хвърлите. Като натиснете отдолу, ето го и блата. Сега оставаме леко да изтине, всъщност напълно трябва да изтине блата, за да може да го отворим, да го изкараме, да го разрежем и да сложим пълнежа. Но сега продължаваме с бъркането. Тук са две супени лъжици кисело мляко и две супени лъжици заквасена сметана и на око малко амарето. И сега го пускам отново да се разбърка. Така, това е готовия крем, като може да опитате, защото аз си добавих още амарето. И също така направих магията с отварянето на блата. И за мое щастие изглежда доста добре.
Сега, когато блата е стинал, имам ето този уред, така да се нарече, от Lidl, който ще ни помогне за една много сложна част и тя е рязането на блата. Сега за първи път го използвам, така че може да е пълен провал. Но ще се опитаме на нея. Ето го и дългоочаквания момент, в който ще сложим вече от крема върху блата. Взимаме конфитюра от ягоди и слагаме само на места. И сега слагаме втория блат отгоре. За украса на тортата съм избрала да използвам пресни ягоди, които ще оставим с листата, защото внасят много голям цвят на тортата. Режем ги ето така наполовина и ги отделяме. Това е вече готовата ни торта. Надявам се тази рецепта да ви е харесала, да я използвате за Свети Валентин или друг ваш празник. И се надявам, ако ви е харесала, да харесате клипчето и да се абонирате за канала ми. Благодаря и до следващия път!